Намираме се в Калоферския подбалкан, където ще ви запознаем с Кристина и Нено, двама млади, които създават семейен бизнес за отглеждане на рози и боровинки на село. Аз имам още много въпроси, обаче предлагам да тръгнем към розите, за да ги видим и тях. Да. И в движение ще ги задавам. Добре. Хайде да ви покажем откъде идва розовото злато. Айде. Айде. Дай. Ние сме Мони и Цецо. След 15 години живот в Канада се завърнахме в България и си купихме тази стара селска къща. Вече близо 2 години ремонтираме сами и споделяме нашия живот на село. Любовта ни към България и живота в близкото природата ни потикна да търсим и споделяме и други такива истории на хора, които съзнателно избират селото за свой дом. Другите българи е разказ за възможностите, които българското село предлага и вдъхновение за тези, които мечтаят да се завърнат в бащината къща. Нека да разкажем откъде ми изникна идеята за боровинките. Как боровинки? Това е толкова нестандартно. Идеята за боровинките се роди далечната, коя 2017-та, може би 2017-та година. Реално тогава за първи път открих една ферма така подобна за боровинки, не точно като нашата в Сакси. В земята бях посяти. В Стара Сгора им става супер интересно как се отглеждат американски боровинки в България и почнах да си правя някакви ресърчове за това как се отглежда, какви видове има и всякакви такива неща подобни. И тогава съвсем случайно на едно изложение пред НДК, казваше се Флора, за цветя беше изложението, да. Но там реално открих, че продават и боровинки, точно такива като тези, които са тук. И реално тогава си закупих първите 25 корена. Ага. И тогава аз ги насях, те са вкъщи, в двора са посяти в земята. Да. С такава гнила почва от борови, кори и всякакви такива неща. Ето тук от гората ги събрах и си ги посях. Да, да, да. А защото да е по-кисела? Да, значи те обичат кисела почва. В момента те са тук са посяти в специален торф, който е кисел. И реално така започнахме с първите 25 корена. След това открих други разсадници, които продават, купих си още, стигнаха 100 корена и след това реших, че ще трябва да се разрастваме. Да. И значи, това, което виждаме в момента, това е тази година го реализирахме като проект и вече тук са 3500 корена за сега. Да. И така. Да. Общо взето това е така цялостното, какво се случи. Да. Иначе самата идея като реализация започна 2021, може би есента, когато трябваше да поръчваме боровинките, да... Тогава всичко вече стана реално. Тогава започнахме, да, сложихме, трябва да се случи това, дай да го направим. И започнахме с поръчката на торфа от Латвия, с поръчката от боровинките от Полша, с тези, нали, саксиите от Италия. Това нещо, което го виждате тук, което е като мушама, аз му викам мушамата. Да, това е почва покривно фолио, което спира плевлите да растат. За да не ги заобграждам. Да, и реално първо, че ни спестят труд да ходим да чистиме тревата покрай саксиите. По-добре е така, да. Да. Само косиме тук по средата. Реално 2021, аз как влязох в цялата му идея, беше да, когато... Разкажи, това, да, беше когато реално пандемия време, ама точно пандемията дрънка. Ние взехме, че се залюбихме. И първия път, когато той ме докара тук в село, беше след Великден, може би април, май месец. Нещо такова. Нещо такова, да. 2020 година. Първия път той ме закара на язовир Сипия, който е много близко тук, и отгоре на язовира се виждаше цялото село и той ми разказа и ми каза следното: имам една мечта да гледам боровинки, ще бъдеш ли до мен? И аз му казах да на 100%. Идея си нямах в какво се захващам. Идея си нямах пак какви боровинки, пак каква земя, пак какви 5 лева, нали? И цялостно с какво ще се сблъскам, но това беше най-доброто решение в живота ми взето до сега. И така, това за това, като имаме и 5 декара рози, но те малко по-късничко. Тях по-късно ще ги покажем, да, до тях ще има. Да. А добре, ти преди да научиш за тези боровинки, изобщо не си се занимавал, си купувал си от магазина?
Ама не си се занимавал, нали? Не съм. В смисъл, реално тези, които първите споменаха в началото, те ми бяха стартера. И сега вече тук започнахме в по-големите мащаби, които са. Добре. Да. Нещо ново винаги ми е интересно да питам, защото общо взето, когато започнем нещо ново в живота си, било то ние като казахме, ами ще пътуваме с кемпер, или вие като сте казали на вашите родители, например, нали, ами ще гледаме борби и рози. Това беше много, да. Поне за моите родители беше по-шопиращо, да. Може да се каже. Какво е това? Бървинки, какво сте петлови? Какво е това село? Какво е това нещо? Със сигурност. Да, как? Имаше ли недоверие в началото? Общо взето, аз мисля, тук е важно да споменем, че много често недоверието, защото тези близките ни хора са загрижени за нас и го правят с любов. Не с просто ами аз не ти вярвам, че ти ще се справиш. Но все пак е трудно за хората, ако започват нов бизнес, особено и ти виждаш, имаш някаква мечта и си казваш, аз ще го направя, това ще успея и така нататък. И любимите ти хора да ти кажат, ами това е лудост, как можеш, нали, ще затънеш с пари или нещо си. Как беше при вас и ако е имало трудности, как се справихте с тях? Кажете първо, после аз. Реално, първоначалната ми идея, нали, беше тогава още 2017-та. Още от тогава започна да се занимава с боровинки. Но тогава срещнахме проблем с намирането на земя, къде да ги посееме и така нататък. И тогава изобщо не беше ми дошла идеята за саксиите. Това дойде на по-късен етап. Да. И в този момент тогава решихме, след като не открихме земя за боровинките, имахме едно парче земя от 5 декара, която е наследствена, и роди се идеята за розите. Тогава направихме първите 5 декара рози. Тя не беше още... не бяхме се открили още. На по-късен етап, тя като се появи в живота ми, смисъл, през цялото това време идеята за боровинките, тя си оставаше и то си беше ясно за мен, че в някакъв етап, независимо по какъв начин и какво ще ми коства, аз ще го реализирам това. Смисъл, това ще се случи в някакъв етап. И така, до 2021 беше ясно, смисъл, бяхме го изговорили с нея, правим го това нещо, смисъл, всеки ресърчи бях си направил, къде, какво, по какъв начин, кое ще вземе, кое ни е най-изгодно. Да, плана беше, като проектов менеджер, плана беше навсякъде. Да, всичко беше навсякъде... в таблици да, направено, да, така да, нататък. Това си е проект. И така, за доверието, вече като казахме, ние първо казахме на моите родители. И аз бих казал, че те го приеха моите родители по-спокойно, защото вече като имам човек до себе си и като... нали, смисъл, не съм сам. Да. По-спокойно го приеха. И бяха твърдо зад нас. Да. Със сигурност беше лек шок, но според мен те бяха подготвени на една идея. Да. Защото... Ти споменавал, те сте виждали. Да, споменавал съм и вече, нали, се движиха и нещата с розите. И реално виждах, че ме влече това нещо. Така че моите родители станаха на 100% зад нас и реално това, което се е случило тук, без помощта на баща ми и на майка ми, нямаше как да се случи, смисъл. Абсолютно, те, да. Те са ни... Big shout out! Много голяма помощ. Абсолютно, да. До последно. Да. Ами, моите родители беше една идея малко по-различно, което е нормално, тъй като всеки един родител, нали, иска детето, кое е, нали, тук в България, детето да завърши средно образование, пък да учи да учи висше образование, пък да се стои в големия град, нали, да си хвани голяма работа, хубава работа, добре платена работа, и, нали, тези, нали, нормалните неща. Сега при мен това всичко, нали, беше така, нали, наредено. В английски университет завършила, бакалавър, магистър, в IT сферата се развивам, нали, като проектов менеджер и изведнъж казвам, идвам на село боровинки. Те, боровинки ще оплеска цялата работа. Ти остави това, ами, нали, това са все пак пари, ресурси, които ние сме вложили и масово родителите какво питат, сега тези пари тук къде ги влагате, що аджеба не си купите един апартамент? Нали, примерно, нали,
в големия град, който ни е страшен казус. Защо, видиш ли, ние сме още под найем, нали? И нали, не сме си купили апартамент. Ами, ние искаме в това да си ги вложим тези пари. Тук не е европейска субсидия, както много хора си мислят. Да. Това са наши пари, наши спестявания и искаме и знаеме, че влагането и наша просперитет е тук. Да. Но ние вървим в една и съща посока. Ние го имаме това нещо като даденост, като нали, разяснено нещо. Да. Бяхме си в Любимец 2021, да. Есента беше и стояхме на двора и аз им казах, нали, така и така, трябва да ви кажем, нали, какви са ни плановете, ще правим боровинки, нали, лека по лека, нали, все пак, нали, повече време ще изкарваме тук, нали, на село и така нататък. Те, ама как така, нали, го решихте? Видимо шокирани, нали, поне на мен така ми се стори, но имаше и нещо друго, те ме виждаха, че аз съм спокойна с него. Да. Вече съм си намерила човека. Да, да, да. И когато те видят, че детето им се чувства спокойно и се е намерил човека и знаят, че той ще е добре и със сигурност ще градят бъдеще заедно, те са спокойни. Да, да. Да, шокиращо първоначално им беше, нали, земеделие и пък такова, но аз съм на мнението, че всичко е процес, всичко е с натрупване и живота, който аз съм имала преди това, много е допринесъл и допринася за цялостното в момента реализирането на всичко това. И комуникацията с италианци, поляци, латвийци и social media presence, нали, да, какво имаме, Instagram, Facebook. Нали, всяко едно нещо е с натрупване за това какво сме изживели заедно. Така че едното води до другото. Да, при нас е по същия начин с всички неща, които правим в момента, по един или друг начин. Все едно живота ни е подготвил точно за това. Абсолютно, да. И когато го направиш това и после си замислиш, си кажеш, абе, това наистина трябва да го случа, защото живота ме е подготвил. Всичко, което съм правил, или другата страна на монетата е просто да кажеш, браво на мен, аз се умявам всичко, което ми се е случило, да го събера и да го приложа в това, което искам да правя сега. Така е. Добре, а какви... Може би едва ли е рано да питаме такъв въпрос, обаче какви трудности или има ли се трудности до момента? Най-голямата трудност е намирането на земята. Абсолютно, това е топ. Ебе, едно така на топа стои земята, защото нали, хората в малките градове и села имат земя и не искат да си я дават, въпреки че не правят нищо. Да. Тя стои отделно. Ако искаш да дадеш, да, обаче тя е разпределена на много роднини, които единия ще каже не. И си загубен. Но в крайна сметка успяхме, разбрахме се. Разбрахме се. В смисъл... Намерихте начин. Намерихме начин, да. Но това беше една от най... Това е най-големия проблем. Най-големия проблем, да, а как решихте да сте точно тук? Защо не е примерно в твоя край или някъде за София? Или... Защото аз реално съм тук. Тук съм израснал и съм си от тук и не знам, корена ми е... Да. Корена е тук и е много силен, както тя казва и... И това е. Смисъл, няма как. Да. А има и нещо друго в Любимец, тъй като аз съм от Любимец. Отново, всички от Любимец, здравейте си. Тракийския край, нали, да си кажа, че имаме корени навсякъде. Но там е много по-топло. Климата е много по-топъл. Докато за боровинките ти трябва и по-суден климат и почвата за ти е по-различна. Но съвсем друг средиземноморски климат е там. Да. Тук е напълно по-различно. И тук и комбинирам малко боровинките и розите. И... Да са ви наблизо, да. Да. И то така се роди идеята и розбери да стане. Да. Между другото трябва да поздравим много яко име. Да, мерси. Реално е тук отгоре, не знам дали вижте, е там нагоре към планината. Точно насреща, виждаш ли го? Има едно като камък. Като камък. Това се казва мечи камък. Да. Мечи камък и не знам, ако сте обърнали внимание, в логото ни има една мечка. Да. Не съм. Защото то името е Rosberry, обаче берито, нали, от Blueberry, да, от боровинката, има едно като Bear, от мечка. Да. Все едно е Rosberry. Да, нали? Да. Така, като това е от мечи чао. Мечи камък. Мечи камък, да. Да вържиме мястото с
името на самата ферма и с нещо като символично за, за селото и случаяме чекамък и така. Много силен корена. Да, все едно там, ти като застанеш, всичко се вижда. То се вижда и Боровинковата ферма, и розите. Да. И все едно то камък ни пази. Да, нали? Да, да. Да, да ви е като... Да има символика в цялото това нещо. Да, много хубаво. Да. А за продукцията какъв е плана? Как ще се реализира самата продукция на боровинките? Ами, боровинките, цялостната идея е да се продава свеж плод, замразен плод боровинки и естествено сладко от боровинки, домашно сладко от боровинки, като нека похвалим отново свекърва ми. Тя е технолога, майстора на сладкото, ние помагаме с каквото можем, но да, не на рецептата. Мога да кажа, че сладкото е уникално, просто най-хубавото боровинково сладко, което сме яли някога. Да. Много ми хареса. Благодаря. Аз трябва да я поздравя специално, защото тя е участвала също. Да, много със сигурност. Е да, тя е главният майстор. Тя е главният майстор. И като примерно тази година, като за първа година, нямахме много продукция. Като жив плод имахме, бяхме направили боровинки, като всичко продадохме по Фейсбук и Инстаграм. Ние изцяло използваме социалните мрежи за това, за да се разпространяваме и да се реализираме. Да. Сега вече в последствие ще видим, защото това са 11 декара, не е малко. Така че да, в последствие ще видим. До година ще ги увеличаваме малко. До година ще ги увеличаваме, още боровинки ще имаме. Така че ще видим, ще търсим други канали. Със сигурност не само социалните мрежи, но за мен това е най-големия канал. Да. Ще сложим линк към страничката във Фейсбук и в Инстаграм, за може и да ги намерите. И TikTok имаме. Да може да ги намерите, последвайте ги, защото това е нещо сезонно и ще го има за кратък период да, от време е лятото. Да. Абсолютно, да. Ами да, от така, юли че, до септември месец. Да, следете ги, за да може когато дойде сезона да се снабдите. Аз нямам търпение между да. Много ми липсват свежите боровинки. В Канадата се бяхме, се взимахме постоянно, а тук не ми харесват тези в магазина. Нашите ще ви харесат. Те да, са големи като монета. Да, 2 лева че... монета, представете се, една боровинка и сладка, и хубава. Ай, сега спирам с рекламите, стига толкова. Да, добре, тъй като сме на вълна социални мрежи, нещо друго ми беше интересно и мисля, че е важно да попитам. Как, вие сте в началото, но вече сте имали някакъв опит с продаването на продукция онлайн. Как се справяте с това? Защото със сигурност ще има хора, които ще ни гледат. Има хора, които също имат идеи за бизнес на село и бизнес като цяло. Какви съвети бихте дали, какви трудности имахте със социалните мрежи или какви насоки, не знам, аз дори не знам как точно задавам да, въпроса. Да, но... мисля, че ти разбрах въпроса. Първата ми насока е много-много да не се бавят с това нещо и да... Сега, на мен най-голямата ми трудност, честно казано, лично мнение, беше той. Защото, нали, аз съм така по-креативният човек и аз мога да пускам съдържание в различните, нали, да, Facebook, Instagram и TikTok, тъй като всяка една от тези социални мрежи се изискват различно съдържание, поне да, според мен. Да, да, да. Така, на база на това аз имам идея къде за TikTok, къде за Facebook, къде за Instagram и бълвам идеи. И той е такъв, да помислим. Ама сега, нали, сега точно това тук ли трябва да го сложим? Не, не го искам това. Фейсбук ли, не го искам Мейди Куей си, примерно в Инстаграм. И някакси той ме е нещо като ботълник, нали, беше да, ми да, в началото. Докато в един момент, в който на мен не ми падна пердето и не си казах към, и аз му казах следното. Всеки да си гледа нещото в фермата и за мен това е много важно. Аз като разбирам от това, аз си правя това. Той като разбира от торф, примерно, нали? Да. Си, всеки нали, гледа работа. Така, и аз естествено винаги, аз сега няма да тръгвам да споделям, примерно, някаква информация. Еди кое си е, със сигурност това трябва да направите, за да имате готини боровинки. Нали, първо трябваше да го изговоря с него. Той ще ми каже какъв е наистина процес, аз ще се го запиша, ще го представя, той ще го прочете, нали. Да. Но въпрос е много-много да не мислите, защото с проба грешка. Пак в началото ние, аз започнах по един начин, после нещата се насложиха, промених малко, така че да не мислят много. Да започват, да споделят, да, когато имат въпроси да питат и да си търсят хората в
във въпросната сфера. Примерно, както той търси хора за други хора с боровинкови ферми, примерно, нали? Да, да. Питайте. Това ми беше... Човека до мен ми беше най-голямата... Да, да, да. Но... И супер е важно, според мен, да гледате други хора, които се занимават с тези неща, какви са им техните профили. Като не само тук в България, ами извън България. Да, защото да, да. Така се учиш, така взимаш ноу-хау и вече да, трупаш идеи, и градиш. Да. Да. Защото аз нямам нон-стоп идеи в главата ми, обаче ако тръгна да търся да правя проучване, се сещам, тук мога аз да го използвам така. Другото пък може да не е в нашото... Във вашия стил. Да, но взимам, крада, махам, нали, то така се правят нещата. Да, да, да. Взаимстваш. Взаимствам, да. Да, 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 да. Чудесно. Аз имам още много въпроси, обаче предлагам да тръгнем към морозите, за да ги видим и тях. Да. И в движение ще ги задавам. Добре. Хайде да ви покажем откъде идва розовото злато. Айде. Айде. Къде започваме? Да. Така ли, чийски? Да. Нещо друго се сещам да ви питам. Създаването на нещо толкова мащабно, със сигурност е отнело много... Чакай, ще задам въпроса по друг начин. Какво ви костваше да го създадете това? Не като толкова като финанси, защото е ясно, че е голяма инвестиция и много време за самото проучване. Извън тези неща, имаш ли нещо, което трябваше да жертвате? Примерно за цялото това проучване... Да сте били... На нас, ние като проучвахме за YouTube, да кажем, много пъти се е случвало да някой да ни покани някъде, но ние казваме, не, ние сега трябва да почнем това да го правим. Седим вкъщи, четем, информираме се, учим се как да снимаме. Как беше този процес при вас? Да, смисъл, няма как да не жертваш време. Защото реално, нали, това не е основното занимание на нас. Да. Смисъл, тя си е проектов менеджер, аз съм си софтуер девелопър и реално това ни е нещо допълнително, така че всяко допълнително време, което ни остава, едно голяма част от това време ние го инвестираме точно в този проект, който сме похванали, така че... Дори не бих казала, че всяко е допълнително време, което ни остава, защото ние нямаме време, да. Просто си правим времето, защото... Това е по-правилното, да. Намираме си времето и ми е много така болно на мен, когато някой ми каже, ами аз нямам време сега, качка ще направя еди кое си, ами не, намираш време и всичко според мен е въпрос на приоритизация и това как се нагласиш нещата, защото да, много, за мен най-голямата жертва, която той, нали, е направил от моя гледна точка, е съня му. Да, нали, защото, нали, всичко мисли, преосмисля, което е напълно нормално, естествено. Също така, това да сме около по-близките ни приятели. Аз нямам много приятели, както и той. Но много хора си мислят, примерно, по време на кампания време или нещо то сорт, вие се променяте. Или, що сега не искаш да се виждаш? Ето, ти се дистанцира, нали? Да. Хора, ние буквално сме, нали, първо, че ставаме супер рано, второ, че се лягаме супер късно или искаме просто да се лягаме в нормално време, защото ставаме рано. Да, отделно сме захванали толкова много, нали, различни неща и да, искаме да се видим с тях, искаме да излезем на побира, на повино, на повечеря, нали, да отидем да се социализираме, но в крайна сметка, пак казвам, въпрос на приоритети, нали, това е, според мен, труден човек е, трябва да... Този избор е много труден. Трудно е, да. Които и... те първа се захващат с какъвто и да е бизнес или дейност, не го осъзнават, че много пъти се налага да кажеш не на нещо, което ще да, ти е забавно. Да, и аз самата не го осъзнавах. Примерно и сега, като се сблъсках най-вече челно, нали, това лято ни като първа година и с боровинките, и с, защото розата е трета година, нали, знам какво е. Да. Нали, 2-3 седмици. Но сега е боровинките и ми беше някакво по-тегаво, защото пък отделно и пътуването беше повече. Да. Или пък в един момент бяхме тук, нон-стоп, нали? Да. Социален живот. Тук няма никакъв, естествено, какъв социален живот. Но друга ли не е средата и нали, да. Малко така по-различно. Беше и точно огън точка на много близки мои приятели, където ми казаха, ми ти се промени, нали, ти се дистанцира, ми не съм човек, съм просто, нали, други са ни приоритетите в момента. Да, това съвсем да, не означава, че те не са ни близки и така. Но тези, които трябва, разбират.
Да, да, да. И го приемат. Ами да. Така, когато подхванеш нещо важно и нали, нещо, което е много смисъл ти носи, да, и което е трудно, защото не е лесно, с каквото да се захванеш, да правиш от нищото, да го съградиш, си отнема много усилия. Отсяват се. Приоритетите, да, твоите лични, това, в което ти решаваш да си отделиш времето и дали ще цъкаш на телефона, да, или нали, ще седнеш и ще проучиш нещо, ще направиш нещо. Така е, съгласен съм. Създадеш нещо. Да. А добре, тъй като тръгнахме за розите да говорим, ние вече стигнахме до розите, тъй си мога да обърне да покаже. За розите исках да попитам, какъв е процеса, през който минавате, накратко да обясните, понеже аз знам, понеже на тези баба му дядо също дълго време се занимаваха с рози и те са ми разказвали, аз не съм имала възможност да бъда там, но са ми разказвали, но накратко, ако може да обясните какво означава всъщност да береш рози. Ще започнеш ли ти? Аз ще довърша. Накратко, значи... Може ли да се завъртим? За да... Не знам съм си как ще видя цеци на камерата. Мира! Хайде, стига. Да. Продължай. Просто... Накратко, разбер общо, най-общо казано, започва някъде края на май или средата на май до към средата на юни. Тогава е периода на самия разбер. Какво е характерно за розбера? Става се рано. Колко рано? То рано, но има и рано. Значи 5:30 трябва да сме тук при розите. Да. И тогава започваме да берем. А защо толкова рано се бере? Еми, бере се рано, за да може самото масло да се запази в пъпката. Защото ако се бере по-късно, вече няма самото масло, не е толкова. Аз мисля, че от слънцето почва да се изпарява, да, колкото да, се нагрява, да, и заради самата това, пъпка на розата почва да лепи. Самото масло се е отделило вече и е хубаво всеки ден се бере, да, за да не се оставя цвета да прецъфти. Трябва цвета да е свеж, да, и реално като цъфне днес трябва да се откъсне и да се предаде и да се обработи. Mm-hmm. Това е. И задължително, да. А какви са трудностите с отглеждане на рози? Защото аз съм чувала пак от мъцете баба му и дядо му, когато са разказвали, че има много трудности в последните години. Доста хора, доколкото знам, се отказват. Имали са рози и се отказват, защото цените са ниски, трудно се намират хора да берат. Какъв е вашия опит? Може би най-големия проблем при розопроизводството е това да си намериш хора, които да берат. Това е за мен. Да. Защото вие не можете сами, то да, един човек толкова може да бере. Да. Реално, кратък интервал от време. Човек и малко се пада на дека рози, които може да обере на ден. Да. И да, според мен това е най-големият проблем. Това е. Другото всичко се постига. Намират се пазари. Пазари има, според мен. Ние си работим с една дистилерия, която реално всяка година сме си подписали договор. Дори миналата година, след като приключиме кампанията за тази година всъщност. Да, да, тази година. Да. От няколко години, да. Реално вече имаме подписан договор за следващата година. Да. Така че имаме осигурен пазар, където ще си продадем суровината. Да. Което вас стимулира да ги обработвате сега, да вкарвате усилията в момента. Да, вкарваме усилия и си гледаме за до година. Да. Така че най-сериозният проблем са хората, които берат. Ама и за мен това е най-интересният фактор. Също така, да, защото мен лично трета година, реално тази година, в която аз бях част, нали, от розите, от розобера, мен адски ми е интересно да чувам историите на тези хора. Значи, то е интересно, пък начинът им на живот, пък това през какво са минали, пък с какви трудности се сблъскват. Бе, най-малкото да им чуеш историята с нощи, как са пили ракия, ти е интересно. Да. И ти няма какво друго да правиш, освен да си говориш с тези хора. По-предната година бях решила и донесохме тон колоната от вкъщи и им пусках музика. Нали? Защото е по-хубаво, нали? Да. Нали, сега беше... Project manager, как мисли, работници трябва да са доволни, те трябва да са доволни. Да, значи тази година бях обявила награда на този, който ми намери царица Роза, една бочилка ПВЦ бира, ама никой не ми намери царица Роза, никой не получи. Но въпросът е, нали, че нали, хубаво е така да се имате с хората, да не се държите с тях като че си ми роб. Тук трябва да ми работи. Ми не, ние сме част от тях, те са част от нас. Да, и то това е най-трудният ресурс, който човек може да си намери. Да.
Но пък с правилния подход се случва. Но пък с правилния подход, да, със сигурност. Нещо друго ми е на ум също. Вие живеете в София, работите си поне за момента основните доходоносни работи и тук идвате петък, събота и неделя, нали така? Да. Усещате ли, че сега не знам точно как да го задам този бизнес, този въпрос, за да ме разберете, но вашия бизнес, най-общо казано, фермата, розите, допринася ли по някакъв начин за това, че сте на село? Защото вие можехте реално, айде с розите може би не толкова, но с боровинките, те могат да са и в някаква градина извън София и да си ходите и вечер да се връщате да спите в София, където си живеете. По някакъв начин допринася ли това, че сте избрали точно това място и че си идвате на село и всяка седмица сте си на село? Еми, ние го казахме, нали, корена тук при да, него. Да. Може би е добре ти да кажеш от гледна точка на теб какво и аз ще кажа после за мен. По... Добре, моя гледна точка, смисъл, локацията е ясна, е, защото съм си от тук и затова тук е фермата. Тук ми е корена и смисъл със сигурност ме зарежда. И реално, когато съм тук, нали, се занимавам с фермерските неща, това е коренно различно от това, което правя в професията ми, която е основната и където са доходите, където инвестираме тук във фермата. Но аз тук разпускам, тук се зареждам по друг начин. И после София не тежи толкова. И да, и така. Да. Презареждам се. Мен ми действа презареждащо. Да. А ти как? При мен действа балансиращо. Защото мен и корпоративният свят ме зарежда по друг начин, но там има много и политика, има и много нали, стратегия и много, много са натрупани нещата там. И най-вече стрес, който ти не усещаш как че се натрупва, но той че се натрупва и естествено си има своите негативни въздействия. Така, като изключваме това, в момента, в който се върнем тук, просто балансирам изцяло. Това някак се ме заземява и аз спирам да мисля за това какво се случва. Мисля, примерно. Извинявам се, прекъсвам сега ми дойден това на ум. Когато казваш, нали, в корпоративния свят е много сложно, много натрупано, тук е точно обратно, тук всичко е много просто. Тук нещата са прости. Работиш и нещата се случват, нали, докато там те са много условни. Да, нали? Да, така да го кажем. Отделно, аз няма да забравя, имаше един момент, това лято, точно преди да насеем боровинките, но пък беше розобер. Значи ние горе до това лято си карахме на около 2 месеца тук на село изцяло и имах една много тежка среща по Zoom, нали, от работата им, от проектов менеджмент гледна точка. И излезнах и бях толкова напушила, толкова набрала, толкова много неща ми бяха насъбрани. И той беше в фермата. И аз отидох при него и му казвам, какво правиш? И почвам да му обяснявам, нали, какво се е случило ситуацията. И имаше един бел, как се казва... Лопата. Лопата е бел. Аз му казвам бел. Може би на любимчански е бел. Така. Правата лопата. И трябваше да се запушат едни дупки, едно такова голямо нещо. Затрупвахме канала с там... Капковото напояване. Да. Така. И аз го взех този бел, даже го има в Инстаграм, тези, които ще ни последват, нали? Да. И аз буквално започнах да работя. Канализираш енергията. Канализираш се енергията тотално в съвсем различно място и хем вършиш работа полезна, хем в това време, нали, аз нали, му разказвам, после бях друга. След 15 минути аз бях различен човек, спокоен човек, вече се радвах на планината, нали? Да. Вече нямаше значение и кой ми е досъл, що ми е досъл, какво се е случило. Това ми дава баланс, балансираме и ми дава енергия, която и ние влагаме, но за мен енергията ражда енергия, така че няма по-хубаво от това, да я вложиш в земята. А кой е най-ценният урок, който сте научили и в тази връзка какъв съвет бихте дали на хората, които искат да тръгнат по подобен път? Да си сбъднат мечта, боровинковата мечта или каквато и да е мечта? Или най-ценният съвет е, ако някой иска нещо, ако има някаква мечта, някаква идея, в смисъл, помислете я малко, ама малко, не много. Това да го каже, той е не много, каза го нейно Козирог. И рискувайте и пробвайте задължително, иначе ще съжалявате цял живот, според мен. Че не сте го, да. В смисъл, трябва да пробвате, за да видите дали е вашето, не е ли вашето, ако стане, стане, ако не,
пробвали сте да. И няма поне... Премерен риск, но все да. Пак винаги има риск. Винаги mm-hmm. трябва да скочиш. Да, най-големият урок, който аз научих и продължавам да уча и според мен също е много важно. Да, риска е важен. Аз съм твърдо за риска винаги. Нещо, което със сигурност научих е фокус. Човек да има фокус, защото когато е много разпиляно и тук, и там, и на трето, и на пето място, да. И идеи, и така нататък, да, всичко е много хубаво, ама фокусирай се и го направи. И работа. Да, да, да. Това е фокус, работа и риск. Да. Да. Това са нещата. Това е формулата за успех. Това е, да, със сигурност. И търпение, аз бих добавила. И търпение, не знам, да, със сигурност. На мен търпението, търпението. Е най-големия и това. Урок, да, за всичко, което правим, защото да. Всичко става по-бавно, отколкото мен ми се иска. Да. Да. Мили хора, много ви благодарим. Беше прекрасна среща, много потапеща. Надявам се да сме успели да я пресъздадем и през камерата. Пожелаваме много успехи, много благодарим. Доволни клиенти, да, много берекетни години и... Ще снимаме час втора. Да. Да. Години и живот и здраве да се върнем. Да. Ще върнем, айде не по-разобера, защото е много напечено, да. Но правим боровин кубер. Да, боровин кубера, да. Това ще е по-сладко. Да. Да, да. Да, розата не може да се дата. Да. Има сделка. Да, съгласни се. Добре, добре, благодарим ви много. Не забравяйте да ги последвате в социалните мрежи, за да сте на линия, когато дойде кампанията на боровинките. Сочвам линкове. Да, те ще ги изпиша. И до нови срещи. Чао! Чао! А, и се абонирайте за канала, за да, да ни подкрепите за тези неща, които ние правим. И натиснете камбанка. Ето. Ето. Аз съм ви я натиснала, само да кажа. Да.